Хора, днеска ще играем на Майнкрафт и нека да започваме. Това е 14.01 мой свят. И така, правя капан. Значи, малко ще ти покажа как се прави този капан тук. Когато, вижте сега, когато натисна ръчката, виждате ли как се изстрелват стрели? След малко ще ви го покажа. И ето къде съм го отбелязал, когато съм се спалнал. Значи човек ето къде ще се спалня. Когато се спалня, ще гледаме от ето къде горе и ще натисна ръчката и ще го застрелят стрелите. А след малко хора ще ви покажа как сигнала ще дойде до тук. Само че и това малко ще трябва да го скъсиме. Това е 14.0. Сте бил 6. Сте гледате сега моя готина. Вече изляза в аптоиде. Те гледате готина е. Имам мои яки неща. Много са готини. Искам, пожелавам ви да се изтеглите, да играете, да правите клипове и така нататък. Тук няма да го украсявам, хора, защото там ще сложа такова. И от къде ще са катерия. Не трябва да там. И от къде скачам. Само ти ще сложим. Те се спават зомбита. И къде ще сложим. Ще сложим честове. Ето и честове, тук и така, и тук и така. Ето сложихме 4 честове. На 14 могат да се отварят. Например, искам да се оставя легото тук. И тези дърче, дърта. И така вече в този тест имам неща. Ето новите неща. Ето тези неща са нови. Къде мога да слагам броня, има вещици вече, има и репитъри, има и ето това. Има много други готини неща. Малко ще говоря, така да ви покажа как действа това. Ето, значи направих си спирала. Ето, вижте, от ето къде продължава. Да. И слагам на няколко крачки репитъри. Репитър е ето това. Когато го сложите, той изпраща сигнала много по-далече. И като го изпрати сигнала и се задейства капана и стреля и го убивам човека, който е там. И така. Ето вземам си дърт и слагам тук е. Дъртът ми, когато го държа, е безкрайен. Значи на мен по принцип няма ми трябва. И така. Сега, следващия епизод ще покажа как да си го направите. Защото този капан едва сега го започнах. С сега да правя прете няма как да успея да ви покажа как да си го направите. И така, хора, ще взема врата, ето желязна врата ще взема и ще я сложа тук. Ще сложа една ръчка да я задействам. Ето и отвътре ще си сложа ръчка, за да мога да ги задействам от двете страни. И да, сега ще го затворя. Ето го капана е. И ето къде някъде ще сложа вратичка, за да може да се излезе или просто от ето къде ще го прескочат и ще излязат. И така. И така, хора, това е. След малко ще ви го да покажа. Ще ви покажа как да си го направите. Ще ви покажа много нови неща.
изтеглете си 14.0 Майнкрафта, абонирайте се, изтеглете и си изтеглете на приложение да играем отдалече. И така, ето, харесвайте, слагайте коментари, правите каквото правите, слагайте коментари, харесвайте, не харесвайте, ваше избора. Аз ще сложа къщичката си нарочно. Има много зомбита и заради зомбитата слагам така. Така сега да се качим горе. И тук ти му влязат паяцничето. Така и ще ми пречи, затова ще го и да легнем да спим. Сега съм на креатив, ще го пусна на Survival. И тук ти да сложим, ето и така да го заградим. Не знам защо, просто така искам. Почно е да не видят технологията. Как върви технологията. И повечето хора, да ви кажа, се крият технологиите. Не знам защо си ги крият. И аз реших да си ги крият моите технологии. Това се го направих тук е като тераска. Значи казвам на някой мой приятел, като ще почваме да играем. Казвам, ела тук е. Той идва, аз натискам ръчката и той като се спълни там по средата на дървеното купче. Ще пусна ръчката и ще го застрелят, стреля от всяка и ще му изпълнят сърца и ще продължавам да стрелям, докато не го убия. Или ще му дам диаманти и ще го убия с диамантите. Така. Ето, тук те няма слагам, ето така. Ето така, защото мога да прекъсна това, мога да прекъсна сигнала и вече сложа това кучетко. Като се прекъсне сигнала, сигнала не стига до там, където искате и не може да се изстрелят стрелите. А пък когато сигнала може да стигне, се изстрелва. И така. Това хора, следващия епизод, като си го направя, следващия, като си го направя къщата, ще ви кажа как да си го правите. И това ще бъдат ми казах ви как да го правите. След това ще ви кажа как да го направите. И довиждане хора, до другия път.